Света на автомобилите в една минута. Xiaomi планира да пусне своите електрически автомобили на европейския пазар до 2027 година. Тримесечните приходи на компанията са се увеличили с 31% до 16,2 милиарда долара в резултат на успешния дебют на втория и електрически автомобил. Porsche планира да закрие своето дъщерно дружество за производство на батерии Cellforce. Компанията планира да съкрати около 200 от своите 286 служители. Наскоро производителя посочи, че все още търси инвеститори в бизнеса. BMW активно разработва свой луксозен SUV модел. Компанията планира пускането на модела да се осъществи през 2029 година. Моделът се схваща като пряк конкурент на Mercedes G-класа и Land Rover Defender. Абонирайте се за актуално!